Здравейте, приятели! Аз съм Владо Иванов, а това е 6-ти епизод на EliteBet Football Show. Вашата любима TV продукция и YouTube предаване за всичко най-интересно, което се случва в третия ешелон и не само в него. Какво ще видим обаче в епизод номер 6? Какво се случи на югозапад и остана ли на върха Струмска Слава Радомир, който посрещаше Витоша Бистрица през уикенда? На югоизток непобеденият Марица Пловдив трябваше да се справя срещу съгражданите си от Локомотив Пловдив 2, но какво се случи там и имаме ли промяна в класирането? Челниците на Североизток продължиха победоносния си ход, но имаме още едно дерби, което трябва да се изиграе в навечерието на излъчването на този епизод. Черноморец Балчик, Лудогорец 3. На северозапад фаворитите взеха своето, но с какви резултати и имаше ли някъде изненади? За финал, минутката на водещия. Няма да губим време и навлизаме към същността на 6-ти епизод на EliteBet Football Show. Специалният ни гост днес е едно име, което няма нужда от много представяне, а неговата визитка говори предостатъчно за това какво може той на терена и какво е оставил зад гърба си на зеления килим. Казвам добре дошъл на Деян Христов, централният нападател на Витоша Бистрица. Добре дошъл. Здравейте. Много се радвам да бъда гост във вашето студио. Надявам се да се получи хубав, свеж разговор. Ние вече подгряхме в предварителната раздумка. Дидо, да ти благодаря най-малкото за бързата реакция. Веднага откликна ти на нашата покана. И аз съм убеден, че твоята персона и разговора с теб ще бъде приятен на всички наши зрители. Благодаря за поканата още веднъж. Надявам се да стане хубаво шоу, както се казва. Да си стане шоу. Точно, да. Ще бъдем полезни един на друг, който ще каже нещата около футбола и кой как що в всичките ешелони. Най-вече да конкретизираме нашия. Абсолютно. Точно това няма да бавим. Ще погледнем към табличката с резултатите от югозападната EliteBet трета лига, където твоя Витоша Бистрица, да кажем, че препъна лидера Струмска Слава в Радомир, но това си беше реално един двубой, който трябваше да определи може ли някой да изскочи напред измежду двата тима. Как видят ти двубоя? 2-2 завърши той. Да кажа, доста силен мач за нашия отбор. Въпреки негостоприемния стадион и отбор на Струмска Слава Радомир. Нашият отбор се представи доста силно, но за жалост успяхме сътворихте обрат не успяхме да задържиме нашата преднина до края на матча, защото смея да твърдя, че играхме доста стабилно и солидно, както в отбрана, така и в нападение, но късметът според мен ни обърна гръб точно в този матч. Имахме нужда от малко повече късмет и повече концентрация в определени моменти. Имаше ли някакви странични фактори? Как беше съдийството? От тази гледна точка, мисля, че накрая 2 червени картона видях в статистиката. Точно това ще споменем и след малко. Не, за такива неща мисля, че не са повлияли на крайния резултат. Съдийството мисля, че беше на ниво. Самия червен картон спречка между двама футболисти, изпуснаха си нервите, съдията взе правилно решение според мен. Просто в самия край. Абсолютно, да. Просто нервите там взеха връх, напрежение единия другия отбор, кой да победи и в крайна сметка не издържаха нервите на двама състезатели, един от нашия, един от техния отбор. Кои отбори са фаворитите всъщност на югозапад, защото изглежда адски изравнена групата, без някой отявлен така водач? Както беше Вихрен миналата година. Абсолютно да. Доста отбори се представят доста солидно, както виждате и в класирането. Отборите са много изравнени. Отбори, които дори не сме си помислили, са горе в класирането. Това показва, че силите са доста изравнени. Отявлен фаворит, както казват и мисля, че няма за момента. Първенството току-що започва. Минали са колко 5 кръга, мисля, че са минали. Точно 5 кръга са минали. До зимата, когато ще е паузата, тогава мисля, че евентуално, ако има някой отбор, който се откъсне по-напред, тогава може да се говори за претенции, кой има, кой няма. Но, пак се повтарям, много изравнени сили в нашата група. Много. Очакваш ли да има 2 коня, откъснали се напред, както бяха Вихрен и Кюстендил през миналия сезон?
Като гледам как вървят нещата с оглед на другите матчове и класиране и резултати, нищо чудно да са и повече. Споменаваме чисто статистически. Любо Тодоров открива за Струмска слава в Радомир през уикенда. Румен Гьонов и ти буквално за 7 минутки успявате да обърнете резултата в 52 и 59 минута и вече явно домакините са тръгнали нормално да обръщат матча и Дейвид Джоров в 69-та минута изравнява за 2-2. Финалните 20 минути, кой доминираше там? Ами какво да кажа, финалните 20 минути долу-горе повече беше на битка, нямаше много чисти положения, но и двата отбора се стремяха да победят. Mm-hmm. Някакви чисти 100% положения голови точно мисля, че нямаше, но ние може би една идея по-добре стояхме, в смисъл такъв от към ситуации и може да съжаляваме според мен, казвам мое мнение. Отбора на Струмска слава беше да ми се обижда, доста добър отбор и солиден, но доста по-добре стояхме, имахме си ситуациите, не ги реализирахме и мисля, че трябва да съжаляваме повече за пропуснатите 3 точки. Едно интересно име дебютира за Струмска слава. Дани Начев се завърна в игра, мисля, че на полувремето влиза той. Дани е младо момче, да кажем, аз погледнах наистина, аз имам чувство, че го познавам като име, най-малкото, поне от 10 години, той е на 23 или няма 25, поне това погледнах като статистика. Не мога да кажа на какви години, но младо момче. Но безспорно момчето, знам го и аз още от мачовете, от игрите му в Спартак Варна, момче с адски много качества, претърпява много тежка контузия и когато се появи на терена, понеже бях вътре на матча и го видях, и с очите си аз съм гледал и друг път. Да. В смисъл такъв, че доста футбол има в това момче. Пожелавам му бързо да се възстанови, максимално бързо да заиграе и да върви по-нагоре. Мястото му не е там. Да се завърне при професионалистите и както се казва... И по-нагоре, пожелавам му. Много добър футболист. Успехи на Дани Начев със сигурност. Надяваме се да можем и с него да поговорим някой път, въпреки че от Струмска слава ни напомниха, че имат едно правило, че само треньора говори при тях, но такива са медийните устои в Радомир. Как виждаш за момента тази битка на върха в югозападната трета лига? Видно е, че Рилски спортист има страхотен състав, вече го коментираме поне от 2-3 седмици, макар че Симеон Мечев, новият им капитан, бързо си намери отбор във втора лига, премина в Марек Дупница. Но тази челна петица в момента, макар и малко изненадваща с наличието на 2 дубъла. Ами, Рилски спортист са отбор, който от доста години се опитва да влезе в професионален футбол. Тази година са положили доста усилия и както виждате, резултатите им не са случайни. Привлякоха доста футболисти. С опит. Абсолютно. И то доста голям опит. Не в аматьорския футбол, а в професионалния футбол. И почват да побеждават и битката на върха те ще са един от сериозните претенденти за влизане в групата. Поглеждайки също и към останалите резултати от кръга, направите ли някой от тях на така впечатление, къде имаше изненада Кюстендил взе? Интересната битка от челниците от миналата година с 3-2 успяха да надделят в Банско. Мога да кажа, че отбора на Банско е доста солиден. Както като домакин, така и като гост. Ние играхме срещу тях и ги победихме с доста голяма доза шанс. 92-3 минута мисля, че беше. Твой победен гол? Няма значение кой мой беше, но по принцип казвам, че доста солиден отбор и отбора на Кюстендил поздравявам ги за тази победа. В смисъл доста негостоприемно гостуване. Успяли се да победят един много стойностен отбор, какъвто е отбора на Банско. 2 гола на Дани Младенов, един на Дани Гогов, победен 5-6 минутки преди края. Ние ще видим точно кадри от тази среща. Доколко Кюстендил разчиташ или по-скоро очакваш, че ще бъде миналогодишният Кюстендил, който ще се бори за промоция? Доста е рано да говорим за крайни класирания и претенденти. Отбора на Кюстендил, знаете с какви футболисти разполага и във всеки един момент може да се очаква да победят всеки един отбор. Това, че са стартирали малко по-лошо, така да се изразя, с недобри резултати. С недобри резултати, да речем. Времето напред ще покаже кой къде ще се насочи и как ще завърши.
отбелязваме, че двата гола за Банскали отбелязаха Теодор Чолев в 20-та и Костадин Маринополиев в 60-та, ако не бъркам, то е много попълнение от това лято. Иначе, реално, Дани Младенов на два пъти извеждаше кюстендилци напред в 4-та и в 56-та минута. И Дани Гогов наистина. Другият дежурен голмайстор за кюстендилци в самия край носи успеха за сините. Доколко изненадващо, между друго, е силния старт на дублиращите състави. Славия е на втора позиция, Левски 2 удариха пък на старта Кюстендил, който е сребърен медалист. През уикенда наказаха и бронзовия медалист оборище Панагюрище. Младите, доколко са непредсказуеми те в третия ешелон? С тези отбори, които са Левски, дублиращите отбори, така да ги наречем, да не ги изброявам всичките, доста футбол има в тях. Смисъл такъв, това са школувани футболисти с добри треньори, работи се там правилно, всичко е наред, смисъл такъв. От тях се иска само да играят в футбол и те с годините, ако са нямали толкова добри резултати, колкото повече време минава, те трупат опит и ето почват да се представят доста по-добре. Ето, че отбора на Панагюрище също загуби там. Кюстендил загубиха в първи кръг срещу Левски, коментирам в момента. Значи отборът е доста добър. В крайна сметка, щом побеждава толкова много, резултатите са крайното, което се случва с тези футболисти и те си го показват на терена. Имаше в социалните мрежи едно критично мнение и такъв критичен пост от страна на Пирин Гоце Делчев, които не бяха доволни от някои отсъждания в матча, който загубиха с 1-2 от дублиращия състав на Славия. Не мога да коментирам съдийството на друг отбор. Не съм бил на този мач, не знам за какво става въпрос. Зная, че Славия побеждава 2-1 като гост. Щом имат някакви претенции, може би има някаква вина или нещо се е случило по време на матча. Но в крайна сметка, ако тръгнем всеки път да се оправдаваме с съдята, нека да търсим вината в собствения си отбор. Като цяло винаги съдята, ако реши, може да повлияе на крайния резултат. Но да не виняваме и тях, и те бъркат, но безгрешни няма. Така е. Точно, с две думи. Постарайте се повече. Това искам да кажа само. Прочетохме, че имало явно и някакви изстъпления там след края на срещата. Имало е напрежение със сигурност. Дочух и аз от някъде, да. Да, дано да не се повтаря и дано да се разминат повечето срещите. Аз бих казал, че трета лига доста се приближава вече до професионалните нива. Смея да твърдя, че говоря за нашата група. Отборите са първо доста изражени от към футболисти и качества. Терените, не мога да кажа, че навсякъде отговарят на смисъл такъв за професионален футбол, но са доста добри. Дори не мога за момента сега да си спомня някъде къде да било толкова лош терена, че да не мога да се играе футбол. Мисля, че само изкуствените може би се чуваха някои критични бележки. Да, сега това... По-добре е на естествено. Абсолютно. Сега малко или много отбора на Левски играе на изкуствен терен. Сега в момента мисля, че играят на трева, но доста мачове играят на изкуствен терен. Там е малко по-различно, защото сега нямат отборите възможност всичките да тренират на изкуствено. Все пак и добре е да се играе на трева, чисто здравословно. Много повече предпазва от контузии, така да се изразя. Представете си едно 10 годишно дете, примерно цяла година да тренира на изкуствен терен. Това изкуствен терен отдолу си е асфалт. То си е бетон, това отдолу. Малко или много увреждат се стави и тем подобни неща, а за по-големите като мен... Усеща се, вече да. Доколко старата закалка, така да я наречем, това, че ти си тренирал при по-различни условия, и с гория, и асфалт, и така нататък, доколко те може би съхранило, изградило, как ти е помогнало, така връщайки лентата? Да, поиграл съм доста напред-назад, смисъл и в България, и в чужбина съм играл малко, както и да е. Но от всеки един треньор, като вземеш по-малко, малко или много преценяваш къде си сгрешил, къде си сбъркал, изграждаш се като характер. Защото има моменти, в които аз доста от моите колеги по-малките, когато някой път почват да правят някакви необмислени решения, така ще се изразя,
се опитвам да им помагам, да ги контрирам, да ги спирам. Не дейте, момчета, не дейте, така. И мисля, че им помагам с това. Малко или много, видял съм доста. И професионален футбол, и аматьорски, без значение къде. Но моя опит се опитвам да им го предам на тях. Обяснявам да не се разправят с съдиите, с противниките, с състезатели. Оставайте си... Да се концентрират върху представянето. Показвай си уменията, показвай си качествата. Ако са по-добри, заповядай и побеждаваш, шапка ти свалям по-добри отбор и така. Ти тръгваш от Търново всъщност, но пробиваш на бургаска територия. Ами живота ми как те връщат спомените? Живота така се стече. Отидох в Бургас веднага след завършване на казармата и там изкарах долу-горе, сега не мога да кажа, ама 15 на години някъде. Напред-назад по отборите, пак съм се връщал там. Доста добри спомени. Страхотен състав на Нефтохимик си хванал, да кажем най-малкото. Ти си бил на 18-19 години. Да, и абсолютни футболисти, смисъл такъв, много големи професионалисти, доста от тях в момента треньори на доста отбори, професионален футбол. Учиш се от такива хора. Гледаш ситуации, как реагират те, ти как реагираш, някъде ти помагат, някъде те хокат. Аз също съм бъркал. Както се казва, и на мен са ми набивали канчето с две думи. За да стигнеш до това ниво, в крайна сметка всеки си извървява пътя. Да споменем нападателите, на мен ми е интересно, от които до някъде си се учил. Стойко Сакалиев беше, Пламен Тимнев, Антон Спасов, Пламен Крумов. Халфове зад вас? Халфове имаше Митко Трендафилов, Тошко Сиричков, Благо Митрев, Малино Рачев, Станимир Димитров. Ако изпусна някой да ме прощава, но много футболисти, много имена и почти всичките сега, като се замисля, са в футбола в една или друга сфера. В смисъл такъв, че много са дали на футбола. Големи имена. Само да завършим с нашия обзор, който направихме на Югозападната трета лига. Ботев Ихтиман направи 1-1 срещу Сливнишки герои. Имаме кадри от този матч. Не успяха момчетата на Валери Свиленов този път да изкопчат нещо. Съответно, имаме кадри от победата на Дубала на Левски срещу Борище Панагюрище. Винаги можем да поздравяваме клубните телевизии на грандовете, когато успяват да отразяват такива двубои. Пак казвам, отбора на Левски е доста добър отбор. Данчо Петков явно работи и той усърдно там. Абсолютно. Мой приятел Данчо Петков, работи доста добре и резултатите са му на лице. Отбора, пак казвам, на Левски е доста солиден. И като домакин, и като гост. Както виждате, и първия кръг Кюстендил загуби там. Сега в момента, в смисъл този кръг и Панагюрище. Панагюрище са с малко по-лош старт за момента, но там също са много добри футболисти. И там самото класиране, според мен, на този отбор не е реално за момента. Те първо ще набират скорост. Да кажем голмайсторите, естествено. Радостин Стоилов в 27-та минута откри за сините от Дуспа. В 61-та Стефан Стефанов изравни за Оборище Панагюрище и Иво Мотев беше големия герой за Дубала на Левски. В 78-та минута отбеляза той победното попадение. Малко по-колеблив, така ще го кажем, е старта на първенството за ЦСКА 3. Третия състав на армейците направи 1-1 като домакин в Костенец срещу Септември Симитли. Сега ще погледнем и статистиката веднага. Доколко успяваш да следиш и Левски и ЦСКА, в момента говорим за ЦСКА, там Румен Трифонов наистина доста усилия полага и той с тези доста млади момчета, вече 2008 мисля, че влизат при тях като набор. Младо момче, смисъл такъв добър треньор, амбициозен, добре работи. Не му е много лесно на него, защото смисъл такъв с по-млади футболисти борави. Но мисля, че там също резултатите ще дойдат в положителна насока. В смисъл такъв, че ще започнат да се побеждават. Добър отбор, добър треньор. Там нещата мисля, че ще върват в положителна насока.
И може би там Като цяло. голямата цел е тези момчета да растат към дублиращия и живот и здраве към първия състав. Абсолютно, работи се много професионално там и мисля, че това е пътя за развиване на футболен клуб и футболистите по-точно. Маркираме само голмайсторите. Йоан Анис Киров изведе ЦСКА 3 в 19-та минута, а в 39-та Юлиан Попев, едно добре познато име, донесе точката за тима от Симитли. Да кажем нещо и за Витоша, но за амбициите на Витоша Бистрица. С две думи играем мач за мач. Стараем се всеки един мач да побеждаваме. Амбициите са ни да се представим колкото може по-добре, да побеждаваме, пак се повтарям, да побеждаваме. Ако загубиме, не правиме трагедии, продължаваме напред и колкото може по-напред да се класираме, толкова по-добре. Не афишираме някакви страхотни амбиции или тем подобни неща, но се стараем всеки мач да играем за победа. Това е. Ти като лидер на отбора, доколко на моменти си позволяваш да даваш дори чисто спортно-технически, може би, съвети? Опитвам се да помагам доста. Коментирам се и с старши треньора вътре на терена. Се опитвам да контролирам футболистите, в смисъл такъв, да подсказвам къде, какво, как, що някой. Ето сега, примерно, ситуацията онзи ден в Радомир. Mm-hmm. Примерно, изпуснаха си нервите, обаче аз докато стигна до ситуацията и малко ескалира. Поздърпаха се двамата, правилна реакция на съдията, изгони ги и двамата набързо. В смисъл такъв, гледам да помагам във всяко едно естество. Как се работи с Кристиан Озунов, един млад, талантлив треньор? Можем да кажем, че той е двигателя на Витоша Бистрица в момента. То не е и тайна. Човек, който влага сърце и душа за този клуб. Абсолютно добре си работиме. Благодаря му и на него. Влизаме в положение. Някой път не мога да тренирам. Освобождаваме, помагаме. Аз също мисля, че му се реванширам по добър начин. Постигнали сме една сплав, в смисъл такъв разбирателство. Говорим си какво, как, що. За футболисти, за отбор, за противников отбор, за наши футболисти, какво, как, що. И мисля, че успяваме до някъде да се справим добре. Времето ще покаже. Всеки футболист, както и аз, се стреми да побеждава. А побеждавайки, както се казва, апетит в сяденето. Добре, да погледнем малко към зоната, където ти си вървял в началото на своята кариера, Югоизточната трета лига. Макар че ти тогава играеш в такива отбори, не се е налагало много да гледаш към тогавашната В група, но все пак. Тук Марица Пловдив направи една грешна стъпка, 0-0 срещу Локомотив Пловдив 2, резултат, който може би малци не очакваха. По принцип следиш ли другите групи? Да, разбира се, аз се интересувам от футбол, играл съм и в тази група, съм играл с отбора на Нефтохимик. Отбора на Марица, още когато беше в Б група, доста солиден отбор. Но сега с този матч не мога да кажа, със смисъл там си е дерби Пловдивско, знаете, Локомотив все пак не е някой случайен отбор. Може да се представи добре футболистите на Локомотив Пловдив. Не съм гледал видеорепортажи, просто като класиране. Аз, доколкото прочетох по-скоро текстовия репортаж, сякаш добре организираната защита на младите черно-бели таланти е успяла да удържи вероятно натиска на Марица. Все пак Кършекли бяха фаворити и то е нормално. Абсолютно. Няма безгрешен отбор. Няма безгрешен отбор. Дори който и да вземе Барселона и Реал Мадрид и да не ги изборявам другите останали, и те бъркат. Така че какъв е проблема Локомотив Пловдив да вземат точка или 3 от Марица? Очевидно не е много голям. Спартак Пловдив успя да вземе първата си победа от старта на сезона. Там се получи една доста ранна треньорска смяна. Коца Видолов си тръгна и дойде тандемът Тенчо Тенев и Димитър Иванов. Изненада ли те, то не е кризисно потегляне, но неуспешните първи 3-4 мача, които доведоха до треньорска рокада? Не ме изненадва нищо. В футбола това е... Искат се резултати. Когато нямаш резултати, неминуемо се случва минимум треньорска смяна. Това където и да се случи, както и да се случи, в един момент натежават загубите.
настроението не е добро и се прибягва към такива по-крайни мерки. В твоята кариера в мъжкия футбол можеш ли да кажеш с колко треньори си работил, ако върнеш лентата? Ами, може би 20 има ли? Може би да са и над 20 треньори. Не, около 20 да речем. Не мога да бъда точен. Нещо такова, около 20 треньора. Сменял съм и доста треньори, смисъл такъв, че отбор, който не върви, като не вървят нещо нещата. И даже се случва дори да вървят добре нещата, но някой треньор решава, че ще си ходи нещо или тем подобни неща. Да. Доста съм сменял. С кои имена ти е било най-интересно така да работиш? Ами как да кажа, с абсолютно всички. Имало и големи имена и абсолютно. По-средни, така, да не ги градираме, но все пак. Да не конкретизирам с имена, да не обида някой. С всички ми е било, как да кажа, добре и приятно да работя. От всеки съм видял по нещо. А кой е бил най-строг към тебе? Не, ще го запазя в тайна, но Добре. Няма значение. Исках да кажа друго. Дори от най-слабия треньор, който си мислите, че е или не е някакво страшно име, може да научиш неща, които после ще ги ползваш цял живот. Имам такъв пример, но няма да го споменавам. От един треньор ми каза едни думи и до ден днешен това аз го повтарям на футболисти, така по-млади, които тръгват към футбол и нещо. Имат някакви трудности. Едни думи съм запомнил от него, не е някакво име, няма да го споменавам. Какви са думите? Чисто психологически. В смисъл такъв един футболист, когато е предразположен и успокоен психологически, да не бъде натоварван, той показва максимум от възможности. С две думи, треньорът трябва да е психолог, за да предразположи футболиста да играе на максимално... да се представи максимално добре. Поглеждаме с видео от победата на Несебър срещу ОФК Хасково 4-0. Доста изразителен успех. При все, че хасковли в средата на миналата седмица бяха успели да надделеят в градското дерби, да го наречем така, защото не е тайна, че в Хасково има два отбора вече с името Хасково и по-мъничкия клуб отстъпи с 1-3 на ОФК-то. Но тук вече край морето хасковли явно не успяха да се противопоставят. Точни за Несебър бяха Николай Дросев от Дуспа, Кристиян Парашкелов и Христо Георгиев вкара четвъртото попадение за домакините, а Калуян Делчев от Хасково имаше нещастието да се отбележи автогол за 0-3. Имаме също така видео и от матча за Горец Димитровград, където успяхме да открием картина от втория гол за новозагорци. Там Мирослав Миндев, очевидно, че като домакини неговият тим ще си бъде съвсем стабилен и те и миналата година си вървяха почти безупречно в домакинските си срещи. Работил ли си с Миро Миндев? Играли ли сте заедно? Играл съм заедно с него, да, в Сливен съм играл година и половина с него. Добър треньор, много хубаво му е виждането за играта и както виждате резултати са на лице. Работи си добре момчето. Както виждате, смисъл за Горец винаги в тяхната група са горе в челните позиции, да не кажа в челните 3. Почти всеки, даже мисля, че нямат напускане челната тройка. Около тройката чисто са. Статистически винаги точно, са. Да. Което малко или много говори за една много добра работа от негова страна. Кой е твой фаворит на Юго-Исток? Мисля... Рано е, 5 кръга. И там само 5 кръга са изминали, но все пак така, по нюх, и по познаване на отборите. Доколкото съм запознат с отборите там, мисля, че отбора на Марица с отбора на Несебър ще се борят там в челните позиции. Спартак Пловдив също е... Спартак... Това са трите отбора, според мене, които ще са фактор в тази група. Несебър, знаете, всяка година са пак и те в челните позиции. Марица, Спартак са доказани отбори, които винаги мога да очакваш много силни резултати от тях. Както виждате и треньорски смени и тем подобни, значи се търсят някакви резултати. Щом е треньорска смена, резултатите не са добри и искат подобрение. Щом има треньорски смени, значи търсят някакви по-сериозни резултати. Цели... Абсолютно. Добре.
Няколко думи за нафтата, които се завърнаха в третия ешелон през това лято. Знам, че се работи доста усърдно там. На Лазур, живот и здраве би трябвало да се завърнат в най-скоро време. Поне да си играят в Бургас, а не в Българово. Много години съм играл там, много добре спомени пазя от отбора на Нефтохимик. Пожелавам им късмет в новото първенство. Надявам се представят доста добре. В смисъл такъв, от сърце им желая успех. Казах, добри спомени имам от там. Какво да кажа? Доста добри футболисти, с които съм играл, са ръководни фактори там. И треньори, и шеф на школа. Сякаш Тодор Киселичков е гаранцията, че този отбор, пътя му е само нагоре от тук нататък. Като чуете сега В група и си мислят, като чуят хората В група и си мислят някакви много по-слаби отбори и тем подобни, но отборите са доста силни и там. Въпреки, че не е този професионализъм, който е в Б и А група, но там има също добри футболисти, добри треньори. Ето виждате от треньори, които са били дори на отбори в А група, са треньори в В момента. Но резултатите, ето сега поглеждам тук резултатите, Спартак повече са победили на Нефтохимик 3-1. Гаранция няма никъде. И не е лесно. Така е. Хайде да се качим на север от Стара планина. Ти си играл и в североизточна България. Там имаме кадри от мача между Септември Тервел и Аксаково. Естествено, поздравления и поздрави на нашите приятели от Тервел, които винаги изключително усърдно правят медийното отразяване на своя клуб достъпно за всички привърженици на футбола у нас. Между другото, никак не е лека победа за Септември Тервел на Аксаково с 3-2, макар че тя се явява трета поредна за хановете, но от 0-2 до 3-2 обрат направиха те, хората на Георги Иванов Геша. Гостите от Аксаково дръпнаха с 2 гола на Илиян Варбанов и Димитър Ковачев още до 10-та минута. След почивката късният обрат дойде в заключителните 20 на минути. Петър Георгиев намали в 71-та, младият Димитър Павло изравни в 87-та и златната резерва се казваше не кой друг, а Владислав Мирчев, човекът, който може да се похвали с мачове на ниво Шампионска лига, така че аз до някъде бих могъл да го сравня и с тебе, защото той вече си е в по-ветеранска възраст, но показва, че наистина или можеш, или не можеш в футбола. Абсолютно, приятел мой. Играли сме заедно, познаваме се много добре. Футболист, който, ето, сега не знам на резерва ли е влязъл. Като резерва влиза... Няма значение, но ето, влиза и донася 3 точки на своя отбор. И треньора познавам, работил съм с него, Георги Иванов. Но какво да кажа за победата и за гола на Владо? Поздравления само. Адмирации. Да кажем, че ти си играл в Светкавица Търговище. И, Спартак Варна също изброяваме. Друг от тази зона. Не. Това са двата, но пък да, ключови състави, клубове с традиции. Спартак Варна, дублът на Соколите, отстъпи с 2-4 от Волов Шумен, като тук също имахме драматични моменти и обрати. Младите футболисти на Спартак успяха да дръпнат с 2-0, като футболист на гостите си отбеляза автогол, след което Никола Тотев в 6-та минута вече беше набъбнал резултата до 2-0, но най-несигурната преднина, както обичаме да казваме ние журналистите, се оказа и в този двубой. Алекс Наков намали за шуменци в 30-та, а в 42-та Георги Дичев от Спартак 2 получи втори жълт картон и тук численото неравенство очевидно понатежа. Штурмът на Волов Шумен се отплати с изравнителен гол на Румен Николов в 56-та минута, човек, когото също ти много добре познаваш. Автогол след рикошет при удар на Наков в 65-та даде аванс на Волов Шумен и отново Румен Николов от Дуспа оформи крайното 2-4, с което показват, че жълтосините
лека по лека набират скорост. Старта на им беше много добър. Загубиха в Балчик, но там пък наистина опозицията от страна Черноморец си е сериозна. Знаеш, че... Абсолютно, там се играе доста трудно. Черноморец са доста солиден отбор като домакин. За Волов Шумен доста години не съм играл там. Имам някакви спомени с отбора на Черноморец. Мисля, играхме там Б група и беше доста тежко гостуване. Мисля, че ги победихме. Пак някакъв такъв драматичен резултат беше или не мога да се спомня. Точно трудна победа беше. За Румен Николов какво си спомняш? Една от емблемите в сегашната североизточна Елитбет трета лига. Добър футболист, голмайстор. На твоя пост. Да е жив и здрав и да продължава да вкарва. Добре. Ще намекнем на нашите зрители, че подготвяме една изненада за тях и с участието на Румен Николов, така че ще се радваме съвсем скоро да го видим и в нашия ефир. И имаме кадри от разгрома на Бенковски Исперих срещу Светкавица, твой бивш клуб. 10-1 в полза на Бенковски. Тук, докато изброим голмайсторите, няма да минат 5 минути, но все пак ще маркираме, че хет-трик реализира Янчо Андреев, 2 гола вкара Марин Петков, а поведнъж за зелено-белите се разписаха Светослав Николов, Бъръш Николаев, Филип Хорват, Микита Худаковски и Сергий Кешкерян. Почетното попадение в края за мълниеносците бе дело на Станимир Николов, който намали на 1-8, но до края Тимол Търгови ще пусна още 2 гола. Как си обясняваш обикновено подобни разгромни резултати? Много лошо за отбора на Светкавица, смисъл такъв. Не познавам отбора, нито отбора на Исперих, да ме извиняват просто, но доста разгромен резултат. Не мога да кажа... Рядко виждано е, наистина. Абсолютно, все пак дори и третия ешелон на българския футбол да е 10 гола не се вкарват лесно дори и в тренировка, да се изразя така. Но резултат, какво да кажа? Както ние мога да направим една асоциация с нашия първи кръг срещу Пирин Гоце Делчев, 0-5 завърши матча. Мога да кажа, че резултатът изобщо не отговаря на показаното от двата отбора. В смисъл такъв матч. По-равностоен. Абсолютно матчът беше по-равностоен и в един момент просто бързи голове и така се случи. Не знам какво се случва на този матч точно, но доста неприятна загуба. Явно им е паднал гарда, както точно се казва. Понеже спомена гостуването в Гоце Делчев, ти тогава отбеляза 4 гола. Колко пъти в кариерата си имал над хет-трика? Мисля, че 2 пъти преди това с Нефтохимик. Мисля, че имам 4 гола. Не помня също кой отбор беше в Бургас. И сега срещу Гоце Делчев 4. Това ми е в... Петичка някога? Не. 4 гола успях. Хет-трици имам... Сега не мога достатъчно, да... Имам, да, но... по 4 гола не. Както се изрази един мой приятел, домакин на един отбор, както да е, 4 гола са си 4 гола. И имаш чувството, че откъдето и да я ритнеш, влиза. Някой път се получават нещата, точно както го каза, откъдето ритнеш, там влиза. Завършваме прегледа с победата като гост на Доростол Силистра над дублиращия състав на Фратрия. Доростол е една загадка поне и за мен като цяло от началото на сезона. Не толкова често някой успява от младите фратрийци да си тръгне с 3 точки. Точно това ще да намекна, че отбора на Фратрия, докато отбележим и отбора, който се намира в Б група, мисля, че това е един от претендентите за влизане в първа лига. И явно там се работи, както казват, и доста професионално и са тръгнали да градят нещо. Резултатите, както на първия, явно и на този отбор, който е в третия ешелон, са солидни. Така че, може би, това не е неочаквано, така да се изразя. Най-малко хубаво е да има и такъв дублиращ състав. Наистина, североизточната е по-мускулеста в кавички група, именно благодарение на силните си дублиращи отбори. Спартак е там, Лудогорец, трети състав. Маркираме само, че победното попадение в 15-та минута вкара Даниел Желев след асистенция на Николай Николаев. Говорим за победата на Доростол.
естествено тук не можем да пропуснем, че има да се изиграе дерби мача на този трети кръг. Черноморец Балчик се изправя срещу Лудогорец 3 и тези два отбора, един от тях ще сбърка. До момента са с пълен актив от по 6 точки. Как приемаш ти, че септември Тервел станаха шампиони миналата година, заслужено напълно, но пък не успяха да си усвоят квотата за втора лига? Ами, ще бъда, как да кажа, по-директен. По-добре така да го направят, отколкото ще визирам отбора на Бдин Видин, който спечели промоция. Навръх вековния юбилей? Примерно, нямам спомен точно, не знам. Спечели промоция и мисля, че финансово отбора беше до ноември-декември, дори не можа да изкара до нова година и после беше, как да кажа, така просто да минат мачовете. Доиграване. Точно, с две думи да го кажем по-възпитано, да. По-добре да се откажат от тази промоция, както е направил отбора на септември Тервел, отколкото представянето да им е някакво подобно като на визирам отбора, който ми е пресен пример. Когато нямат възможност или смисъл, не знам дали нямат възможност, може би... Знаем, всичко опира до пари. Да. Дали е пари, дали е организация, дали е нещо, те си знаят, но хората се преценят, че възможностите са им за трета лига. Спечели си промоция, но не са използвали. Дано да се появят и други силни бизнесмени. Знаем кой е хегемона в българския футбол, но на Североизток наистина заслужават да имат и такива по-малки клубове да имат добро участие в професионалния футбол. Честно казано, дори тази силна начална кампания за Фратрия във втора лига загатва, че там може би ще се появи реално как трети варненски отбор. Дори в тези минути преди нашето предаване, преди да го заснемем, стадион Спартак очевидно има вече спогодба между Спартак и Фратрия. Един вид, ако Фратрия влязат в елита, ще могат да домакинстват на коритото, както е известно. Радващо е това. Ето пак казвам, ние го коментирахме току-що сега с резултатите на Фратрия на отбора в трета лига. И там има някаква изградена стратегия и цел. Първият отбор, да речеме, с временното класиране и показване на резултати и амбиции, с футболистите и с всичко останало, явно се работи доста професионално и иска да спечелят промоция. Според мен, ако успеят да влязат в първа лига в Ратрия, няма да е никак случайно. Със сигурност. Поглеждаме набързо и на Северозапад, третата лига, от която и ти си се учил, така да кажем. Родом си от Павликени, израстваш като ученик в Велико Търново. Северозападната Елитбет трета лига остана само с 12 отбора. Ами там вече не мога да коментирам, смисъл, нямам толкова много наблюдение, но резултатите, които виждам към момента, говорят едно, че отборът на Локомотив Мездра, Академик Свищов, ще са... И Бдин, които споменахме. Бдин, да, също. Точно. Ще са в челните позиции и ще се борят за промоция. А кой ще успее вече? Там накрая ще се види. Ще се мерят. Маркираме успеха на Академик Свищов като гост. До някъде изненадващо беше, че с минималното 1-0 студентите успяха да надделят на стадион Чавдар, който след 12 годишна пауза или 13, да не объркам математиката, стадион Чавдар отново прие матч от трета лига и работата на Стефано Кунчев така вече се материализира в мъжки футбол, не само като юношески гарнитури, наистина. Опитват се да посеят футболното зрънце и Троян си е футболен град, убеден съм. Абсолютно, работил съм с него, аз не съм такъв работил съм. Играли сме заедно в Спортист Своге. Добър вратар, амбициозен, хвана се с деца, с школи, там какво точно направи не знам. Но ето, явно си постигна целта, докара отбора до трета лига, което не е малко. Не е малко и да помогнеш на родния си град винаги е нещо доблестно и
заслужава Абсолютно. похвала. Както между другото Димо Атанасов помага в твоя роден Павликени. Да. Какво съм, в смисъл, те 0-0 сега 0 виждам. на 0 че добре. срещу Партизан Червен бряг. Реално така едно регионално дерби там и миролюбиво реми. Както се казва, 0-0 е перфектният резултат според италианските коментатори. Обикновено така се маркира. Имало е битка. Имало е битка. Само да спомене голмайстора за академик Свищов, тъй като успяхме да открием картина от него. Николай Янков в 38-та минута донесе успеха, втори пореден за студентите. Сега ще погледнем най-накрая и класиранията. Аз се надявам нашите зрители да свикват, че реално първо правим обзора на резултатите и тогава показваме класиранията. В югозападната лидерът е нов, рилски спортист е излезе на чело. В югоизточната Марица си остана отново на върха, макар че наистина можеха да запазят 100% си актив от пловдивчани. Ето я челната петица на Югозапад. Твоя Витоша Бистрица с 9 точки, 2 зад рилски спортист, който стартира с 2 хикса, но бързо навакса изоставането и се измъкна на първата позиция. Ами, аз казах, отбора на Самоков от доста време се опитва да постигне промоция за втора лига. Тази година са направили доста солиден отбор и казах, това е основният претендент на другите отбори за втора лига. Отбора на Славия миналата година, да, бяха по-назад в класирането. Обаче тази година, ето виждате, с старта на първите 5 кръга, отбор е на второ място. Резултатите говорят, какво да говорим повече. За Витоша Бистрица чухме твой коментар вече. На югоизток, между другото, трябва да похвалим и Атлети, Куклен и Гигант Съединение, които задържат една много интересна скорост в мачовете до тук, макар и с мач повече да са останалите срещи, където Марица вече почиваше в един от кръговете. Несевър ги похвалихме, както и Созопол, естествено. Там Румен Димов е човека отбор в Созопол и в Несевър ти спомена, че имаш доста добри приятели. Абсолютно. Пак казвам, това според мен са отборите, които ще се борят за промоция. Но рано още смисъл такъв да се каже кой ще е там долу-горе, като гледам класирането и точкови актив и правя асоциация с нашата група. Като гледаме точките, само погледнете първите 5 отбора, ги дели една точка разлика. Много Даже някои са с равни точки. Факт. На север от Стара планина, там тепърва ще се разгръщат първенствата, но маркираме наистина, че Септември Тервел е на първата позиция на северо-исток, а на северо-запад Бдим Видин, Локомездри и Академик Свищов си поддържат скоростта на фаворитите, ако мога така да я нарека. Ще е интересно дали този трибой, дали тези 3 коня, както написахме в нашите профили на Елитбет трета лига, дали те ще се задържат тази битка до самия край на първенството. Ами както коментирах аз за тази група, според мен, това са отборите, които ще се борят за промоция. А кой ще успее, не мога да кажа. И трите отбора са доста солидни, само това ще кажа. Добре. Да кажем, че в този период от месеца, специално на югоизток и югозапад, има много интензивни срещи за Купата на аматьорската футболна лига, за Купата на България, пресявките, които са регионалните. Сподели ни доколко този сгъстен цикъл, защото реално вие играете повече и по-нагъсто, отколкото отборите от Елитбет трета лига, от елита. Абсолютно. Ами това е плюс за хората, които вземат по-малко участие в мачовете. Това е идеален шанс те да покажат, че не са футболисти, както се казва, за толкова малко игрово време. Защото сега не може дадени футболисти да изиграят толкова много мача. Сряда, събота, каквото да си говорим, идва в повече. За себе си някакво да коментирам. Но
Това са мачите, в които ти трябва да покажат, че заслужават титулярно място в отборите си. И да ги изиграят тези мачове както трябва и както подобава, да си покажат възможностите. Фактически с две думи, това е мач като мач. Във всеки един мач трябва да излезеш да се доказваш. Не се ли доказваш, оставаш резерва. Буквално след 24 часа Витоша Бистрица аз не погледнах. Играете с... Това на Оборище Панагюрище. Оборище Панагюрище, който е матч от предварителните кръгове за Купата на АФЛ. Точно. А за Купата на България мисля, че продължихте напред. Купата на България мисля, че се падаме с отбора на Национал. И от темата с страничните трофеи, извън тези в първенството, да погледнем отново в Елитбет трета лига какво се случва. Програмата за Югозападната трета лига навръх националния празник, деня на Съединението, 6 септември. Поглеждаме, че Витоша ще приеме Балкан Ботевград. Едно класическо шопско дерби, може би да си го наречем. Труден мач за нашия отбор. Отбора на Балкан, предния кръг, домакин на Рилски спортист, загуби, доколкото знам, в 95-6 минута. Добавеното време. Точно. Матчът е бил 1-1, което означава, че отбора на Балкан е доста добър отбор. А и малко или много, знаете всяка година, че си приличен отбор, доста добре резултати. Иван Редовски си държи стабилен гръбнак на Балкан. Абсолютно. Постигат се резултатите, постигат се тяхното и се представят те доста добре. Играл ли си в мачове срещу Иван? Засичали ли сте се някога? Той до доста добра футболна възраст, дълга кариера направи, макар и вече да си е треньор. Играли сме, да. Последно се засяхме с отбора на Славия. Той беше във ветераните и аз бях във ветераните на Витоша и там изиграхме матч. Той дори отбеляза гол. Той си е на твоята позиция. Можете така да имате съревнование между двама голмайстори. Той си е тежък таран. Абсолютен. Да си кажем, че има вечно дерби. Дербито е видно от самолет. Левски ЦСКА. Каквото и да говорим там. Дори в щата група, както се казва да играят, Левски ЦСКА си е дразнител за всеки зрител, така че там ще бъде дерби. Какво ще се случи, не мога да кажа, но ще бъде дерби. Общо взето, като гледам матчовете, абсолютно не мога да кажа нито един отбор, че е фаворит срещу другия. Без значение домакин или гост. Костинброд според мен ще напълнят, ще стане отново футболен празник там срещу Струмска Слава. Едно от трудните гостувания, което се очерта с завръщането на Костинброд през този сезон. А Оборище ще е любопитно всъщност дали ще се събудят именно срещу лидера. Това ще е доста интересен матч. В смисъл такъв, че това също е дерби. Нищо, че Самоков са първия, Панагюрище в класирането в момента не са толкова добре точково, но това за мен е дерби матч. В смисъл такъв, че е доста интересен матч и развоя може би е неясен. Ще видим наистина. Дано Левски ЦСКА да го сложат да се изиграе на големия стадион на Герена. Хубавото до някъде е, че има пауза в първенствата при професионалистите, така че във втора лига се играе кръга, но наистина дано не съм проверил. Точно нямаше информация, мисля, дали малкото вечно дерби няма да се изиграе точно на големия стадион. Би било логично и заслужават тези момчета. Не зная, но ако го направят, просто адмирации за, така както гледам отбора на Левския домакин, ако ги пуснат да играят на големия терен, ще бъде един празник дори за отборите в трета лига на Левски и ЦСКА. Заслужават се и двата отбора, така да го кажем. Поглеждаме на Юго-Исток с следващите програми. Марица Пловдив гостува в Хасково, Нафтата приема Загорец, отново Загора, Димитровград срещу Асеновец. Така, има два мача в Раковски, там където са и Секирово и СФК Раковски, където Валери Домовчийски се завърна като играещ треньор. Може би не случайно са разменени
и са разминати часовете, за да може хората от града да видят 2 мача в празничния 6 септември. Левски Карлово приема Бойки Амарица Милево, така че може би Созопол Атлети Куклен изглежда най-така интересният сблъсък между тимове от челото. Точно като погледнахме класирането, мисля, че това ще е, както каза ти, борбата в челните позиции. Не споменах, но дубъла на Локо Пловдив ще е интересно. Този път срещу Спартак Пловдив. Отново два градски съперника. Дали пък гладиаторите няма така да продължат възкръсването си след трудния старт. Ами ще видим какъв ще бъде резултата. Ще ми бъде интересно и на мен, защото ето сега предния кръг 0-0 са завършили. Сега са домакини на Спартак Пловдив, другия сериозен отбор. Дерби. Там е Валери Божинов младши, винаги е титуляр, поне на мен това ми е направило впечатление, докато подготвяме фотогалериите в Instagram и Facebook, което е добра причина да кажем на хората да ни следват в социалните мрежи. Елитбет Трета лига е думът на третия ешелон в социалните платформи. Поглеждаме на северозапад, сега там отново са си само 6 мача, но вече започваме да навикваме към тази по-съкратена версия на Северозападната трета лига. Дай Боже, и знам, че от зоналния съвет имат готовност просто до година, дори да са малко по-малко на брой отборите, евентуално да се станат 3 завъртания и така нататък. Да има просто мачове, да има, ти сам каза, че най-важното за футболиста е да има футболни мачове. Абсолютно. Тренировките са си тренировки, но матчът си е матч. Колкото и да тренираш, като няма мачове, за какво тренираш? Неми. Нали, да изиграеш мач, да си прецениш възможностите, да видиш, ще побеждаваш, няма да побеждаваш. Тук, така като гледам... Интересно дали Бдини Академик ще си удължат победните серии, като домакини са те... Според мен и двата отбора ще победят. Мое мнение. Но не се знае. Локомотив Мездра са гости. В Малчика винаги се играе трудно. Там е Бойко. Според мен трите отбора, които са претенденти там, както ги видяхме в класирането, ще си вземат победите. Ходил ли си някога в Малчика? Не. Аз също не съм виждал стадиона там, само на снимка, но много ми е интересно ще ми бъде наистина някой ден да изгледам двубой на живо там. А и наистина от материалите, които сме подготвили, там се усеща, че хората наистина живеят с футбола и обичат играта. Дори и такива малки по-населени места, без значение какви са, щом имат желание, ето всяка година си играят в трета лига. Да. Без значение. Коментирахме отбора на Септември Тервери, който беше спечелил промоция. Ето, отбора стои си там в третия ешелон. Какви резултати точно като класиране завършват, не мога да кажа, признавам се, не съм ги следил. Но ето всяка година са си там, играят си мачове, радват си хората и така. И си пълнят стадиона. Абсолютно. Футбол го играем за хората, не за... Така е. И затова правим и това предаване. Абсолютно. Дидо, много ти благодаря за това гостуване. Пожелавам успех и на теб, футболно дълголетие, да ни гостуваш пак и въпроса, който те питат най-често, до кога ще играеш, как отговаряш ти? Живи и здрави, докато мога ще помагам. Като не мога отстрани. Добре. Беше ми приятно и на мене. Успех пожелавам на предаването, страхотно предаване. Продължавайте така да радвате хората с вашите видеа, студии и тем подобни неща. Късмет ви желая да вас и всичко най-хубаво. Благодаря. Скъпи приятели, остана единствено в края на 6-ти епизод на EliteBet Football Show да видим и минутката на водещия, която ви обещахме още в началото. Минутката на водещия тази седмица ще бъде посветена на медийните изяви на футболните клубове от EliteBet Трета лига. За близо 20 годишната практика моя като спортен журналист, работил съм с всякакви клубове от А група, Б група, по-рядко от В група преди, но наистина в подготовката на EliteBet Football Show имаме нужда да работим с медийно открити, медийно отворени футболни клубове и с отбори, които искат да се показват и да рекламират своя футболен продукт най-малкото.
Затова наистина апелираме, нека при все, че има изключително висока заетост и при тези треньори и футболисти от клубовете, нека те да бъдат малко по-открити към нас, да участват в това наше футболно шоу, не подкаст, а футболно шоу, именно за това така сме го кръстили, за да можем заедно да показваме наистина по-добрата страна на третия футболен ешелон у нас. Защото наистина звучи странно, когато един футболен клуб каже, че футболистите му не могат да дават интервюта на медиите или дори в случая на платформата EliteBet трета лига, която ние поддържаме.